Е, та част на Франция страшно много ми харесва. Това е от... Не, океана е тук, той сигурно се вижда на... Това... Много е готино. Хората са някакви по-особени. И между другото говорят много странен език. Между френски и английски е нещо такова. Те и елзасците говорят различен език. И като го питаш ти французи ли си, той вика елзасец. А тия тук Нормандия също някакви такива по-особени. Всъщност, откъде я знам това дали изобщо се води Нормандия? Защото в горната част, така пак покрай това, я вижте тук какво е красиво. Е, бати вятъра, ще обърне камиона. Не е истина. Бас. Айланд.